слуша на нов видео. Денес съм в Гърция. Ще си одим сега. И най-добро да направим един хаус тур, како ни беше. Кой е войната? Койна? Приди. Нема нищо. Тук е кривето, че ще спие с яс, мама и брат ми. А ваму спиеше Михайла с майки. Нема да заборавам дека ние сме в Гърция на одмор. И сега вече тук ще го влеземе. Обично. Що е? Сега моят личен умилен дел. Сега моят умилен дел. На двайцата умилен? Да. Горе. Падна телефон от дечки. Добро ще има. Ще изгледи с маска. За видео. Тук е телефон отгоре. Дай ми го. Се спие. Я тук седе сама. Не спиеше. Би се трап. Мене паднало, иначе глупало. Дап, глупало. И можеме да гледаме цело. This way or no? Не, доле се. И ако ви се допадна видео, може едно кратко. Ай, двор. Не море двор. Двора. Так ви е двор. Само да се симнеме терасата.